Ама аз имам нужда от по-голям полянез. Имам нужда от собствена рубрика, чоче. Рубрика за българския дух. За българското самосъзнаване. Молеца. Звездич, къде си? Звездич, начало молеца на рубрика. Молеца, почти стара рубрика. Ще продължаваш да ми се обясняваш, доктор? Имаме рубрика за Звездич, тя да имаме рубрика за България, чоче. За България! За майката родина. Добре дошли в света на безкрая. Днес ще ви запозная с съзвездието Венера. Какво трябва да знаете за Венера? Първо, тя е символ на любовта. А любовта, както знаете, е основна движеща сила в Вселената. Момент. Получавам включване, уважаеми зрители, да. Венера е с нас. Да, всеки трябва поне веднъж да се докосне до космическата любов. А как ще стане това, ще ме попитате. Много просто. Първо, нека да помислим. Защо Венера е символ на любовта? Андро, не мога да измисля нататък. Тръгнах в грешна посока с грешни изречения. Търся мъж. И ти го намерих. Това е чудесно, мен какво ме касае, Мацко? Послушай, мой чича девочка, това не е интерес за нас. Добре, но само защото си ми симпатична и искам да видя погледа на Чочко, ще го направим. Будем стрелят, чича? Спокойно, само ма следвай и прави какво ти кажа. Ясна? Ясно, все ясно. Ух ты. Просто казвам, че не Аз просто казвам, че моето момче е страшно много, ще водиш като аз ако водя твоето предаване, добре, защо ми повишаваш пак? Абе, как ще ми водиш предаването? Ти не си Чорти от Тунчев. Знаеш какво, всичко това няма никакво значение. Уважаеми зрителчета, както виждате, нещата се случват в студиото на живо. Какво се прави? Значи, всякакви хора има. Наш ред е да представим Гоше, нашите първи гости, а именно нашите видни бизнесмени Пашко Сотачков и Юрий Степанович. Здравей, Пашко. Добър вечер. Кажи, Пашко, какво става с тези моето момче? И би ли представил момчето си, което дойде с тебе? Така, сега това е племенника от Русия. С него решихме да разширим семейния бизнес на изток, понеже имаме успешен бизнес на запад. Пазар е отворен, разширяваме се и така. Юри, кажи нещо за себе си. Аз много щастлив да бъда тук в България. Иска да поздравя моя майка. Тук е всичко наред. Има много работа. Не, моля, продължайте, няма значение. Не се представя. Аз съм просто бойше, тук не знам какво правя. Много хора заби. Ще смешно. Виждате ли, уважаеми зрителчета, ние развеселяваме нашите гости, както забелязате. Нашето предаване е забавно предаване този път, не като предния път, де всички бяхме нещастни. Очевидно ще прекъснем за реклама. Сега само аз съм нещастен. Всеки ден се събуждах без настроение и нямах желание да ходя на училище. Изгубих всяко желание да се виждам с приятели. Не ми се излизаше никъде. Чувствах как стоя на едно място и нямам никакво развитие. Докато нашите не чуха за доктор Бошка Чудомирова. Заповядайте го!
нашия кабинет, където човек сам ще получите такова уникално диагностициране и лечение на проблемите на вашите деца. Заповядай, човек, заповядай нашия кабинет, за да откриете щастие и любовта към рисуването. Чек.